За да успеят да заличат надписите и графитите по външната облицовка на косницата, младежите от Blue Terror Русе събират средства от цяла България. Повече от месец е бил нужен, за да получат разрешение от общината, за да изпълнят доброволческата инициатива. Чакането и резултатът обаче си заслужавали. Спечелихме вътрешно удовлетворение. Имаме много млади членове, които мисля, че това действие беше един вид пример за тях, как би трябвало да постъпват като граждани на тази държава и като граждани на град Русе. Пантеонът е сред 100-те национални туристически обекта в страната. Там са погребани 39-ма известни българи, а на още 453-ма са изписани имената във вътрешността на храма Косница. В момента паметникът е отново външно приемлив, убедени са от Blue Terror. С оглед на хората, които са погребани вътре, това е едно светилище за цялата нация. И е доста неприемливо в такъв вид да го намират гостите на града или дори самите русенци. Всъщност хората го отбягват, защото с външния си вид той по никакъв начин не намеква за това, което съхранява. Община Русе ще рехабилитира пантеона на възрожденците с проект за 1 милион евро. В Косницата ще има модерни мултимедийни технологии. 85% от средствата ще бъдат осигурени по програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България.